първия си матч от програмата, възпитаниците на Стефан Иванов загубиха от Тунджа Ямбол с 25 на 68 точки. Във втория си матч старозагорци победиха Черноморец Бургас с 68 на 39, което бе и първа победа за Беро от старта на първенството. Убедителен лидер в групата е Делфин Бургас с 8 поредни победи. Втори са Тунджа Ямбол с 6 победи и 2 загуби. Третият тимът на Сливен Баскет и четвърти Берое. Последното пето място се взема от Черноморец Бургас. До края на редовния сезон остава още един кръг, който ще се проведе на 26 април в зала Бойчо Брънзов в Бургас.